Здравейте! ЦИК обяви как се разпределят мандатите на формациите в новия парламент. ГЕРБ получава 75 мандата, Има такъв народ 51, БСП 43, ДПС 30, Демократична България ще разполага с 27 депутати, а Изправи се мутриван с 14 народни представители. Най-вероятно ще се наложи и май месец да е налице извънредна епидемиологична ситуация, но трябва да има отговорни парламент и правителство, които да вземат решения. Това каза главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Съпругът на британската кралица Елизабет II, принц Филип, е починал на 99 години. Херцогът на Единбург, който щеше да навърши 100 години през юни, претърпя сърдечна операция миналия месец. Тези и още новини можете да четете на сайта на Информо.